Уважаеми колеги, в отчета на кмета тази програма е посочено, че за 2021 година са засадени 714 дървета. Каква част от тях са оцелели, тъй като от моите дългогодишни наблюдения в града виждам, че една голяма част от тях загиват поради немарливост от страна на администрацията, която не се грижи за тях. Не се поливат и поради тая причина те погиват съответно. Другото, което така искам да попитаме, тук ставаше въпрос за паркове, за 4 квадрата на съответно на гражданин. Това може би е така, но в крайна сметка Варна има 5 района, а в тези 5 района трябва да има поне по един голям парк, където хората да отиват и да отмарят. А в момента в Варна има една морска градина, един парк Възраждане и нищо друго. Всеки квартал има парк. В район Одесус колко парка има в район Одесус? Няма. Моля ви се. Чакайте малко, бе. Моля, не се обаждайте. Точно, госпожо, защото се предоставя. Не влизайте в диалога. Защото тези места, които казвате, че не са зелени по документи, но реално са зелени, ние ги бетонираме и след това засаждаме дървета на съвсем други места. А тези парцели умишлено са оставени зелени много години, защото те по този начин поглъщат и самите прахови частици и пречистват въздуха. Това е, което искам да кажа. Може ли администрацията да провери от тези 714 дървета колко са реално оцелели за една година, тъй като една част от тях, както госпожа Гърдева каза, се унищожава поради вандалщина от страна на граждани, но друга част поради немарливост от страна на администрацията, която не ги поддържа това. След малко ще отговоря администрацията.